Ходовата част на Audi Q5 подчертава спортната му натура. Петточковото независимо окачване отпред и трапециевидното окачване отзад са изработени почти изцяло от леки алуминиеви сплави. Кормилното управление е тип зъбна рейка и пиньон с сервосилател. Спирачната система е с дискови спирачки, като предните са вентилирани. В серийно се монтират сервосилател, спирачен асистент и системи ABS и EBD. Стабилизираща програма ESP, която също е серийна, е допълнена с нови функции. С помощта на датчик тя отчита дори поставяне на покрива багаж. Освен това, нейната работа е в пряка връзка с системата за спускане по наклон, която може да се настройва за движение с различна скорост до 30 км в час. При шофиране извън пътя, системата ESP се грижи за достигане на максимално сцепление, докато системата ABS автоматично разпознава вида на настилката и избира оптимален режим на работа върху пясък, чакъл или по-едри камъни. Предлаганата като опция система Audi Drive Select управлява действието на различни технологични компоненти и дава възможност за избор на няколко подобрени варианта на управление. Само с натискането на един бутон, шоферът може да избере дали системата да работи в комфортен режим, да преценява автоматично как да се движи или да премине в чисто спортен режим. MMI системата предлага и четвърти режим. Той може да бъде програмиран индивидуално от водача. Системата Audi Drive Select е реалност благодарение на два новаторски елемента. Единият е електронен контролер, който следи работа на амортисьорите, а другият е възможността за настройване на режима на работа на кормилната система, която може постоянно да променя предавателното отношение и необходимото усилие за управление в зависимост от скоростта на движение. В критични ситуации системата стабилизира положението на Audi Q5 съвместно с ESP, посредством мигновена корекция на управлението.